Здравейте! Отглеждането на домати от семка понякога изглежда като голяма философия, нали? Днес ще разберем, че всъщност не е така. Ще минем стъпка по стъпка през целия процес, за да превърнем едно мъничко семенце в наистина силно и здраво растение. И така, ето го и нашият план за действие. Първо ще хванем точния момент за сейдба. След това ще си направим перфектен разсадник, ще разберем какво точно е това пикиране и защо е важно. После един малък тренировъчен лагер за нашите растения, ще поговорим за първата им храна, почвата и туренето. И накрая ще видим как да избегнем най-честите капани за новаците. Да започваме! И така, всичко започва с правилния тайминг. Кога да засеем семената? Ами това е може би първият и най-важен въпрос. Отговорът, разбира се, зависи изцяло от това къде се намираме и какъв сорт домати сме избрали. Ето тук виждаме как нещата се нареждат по месеци. Да речем, в по-топлите райони на Южна България може да се започне още през януари-февруари с ранните сортове. За повечето региони обаче златната среда е край на февруари и началото на март. А ако сме по-високо в планината, изчакваме до средата или края на март. Целта на цялото това планиране – да сме сигурни, че разсадът ще е готов за градината, точно когато времето навън стане идеално и вече няма опасност от слани. И тук стигаме до една абсолютна истина в градинарството – всичко започва от семето. Наистина, може да се направи всичко друго перфектно, но ако семето не е качествено, резултатът няма да е същият. Затова е добра идея да се търсят семена от проверени, сертифицирани източници, да речеме като тези от gardenshop.pro. Така си осигуряваме един наистина силен и безпроблемен старт. Добре, имаме си качествени семена. Какво следва? Ами, време е да им създадем перфектния дом, техния малък разсадник, където да покълнат. И тук всичко се върти около два основни елемента – температурата и светлината. Нека видим. Ето, това е супер интересно. Вижте как температурата не е константна. За самото покълване, за да се събудят семената, им трябва топличко, около 20 до 25 градуса. Обаче, веднага щом поникнат, е добре да се намали малко температурата. През деня 18-20 градуса, а през нощта дори още по-хладно – 14-16. Защо? Това е малката тайна срещу изнежеването. По-хладното време ги прави по-здрави, набити, а не тънки и издължени. И другия ключов елемент – светлината. Доматите са истински слънцопоклонници, дори като бебета. Те се нуждаят от, цели 12 до 14 часа светлина на ден. Това е абсолютно задължително, за да растат силни, зелени и здрави, а не да се източват нагоре в търсене на светлина. Добре, нашите мъници вече поникнаха, растат и скоро ще им стане тясно. Идва време за първото им голямо преместване. Тук ще се фокусираме върху две много важни неща – как да ги поливаме правилно и един процес, който се нарича пикиране. Поливането. Тук много хора правят грешки. Най-важното правило е, почвата трябва да е влажна, но в никакъв случай подгизнала. Представете си изцедена гъба. Това е идеалното състояние. Как да го постигнем? Пипа се горния слой на почвата. Ако е леко сух, време е за поливане. И още един трик. Използвайте вода с тайна температура и по възможност поливайте отдолу, в тавичката под саксиите. Така корените сами си дърпат колкото им трябва. И разбира се, дренажните отвори са задължителни. Сега пред нас стои един избор още в самото начало. Къде да сеем семената, в общи тавички или всяко в индивидуална саксийка. И двата метода си имат плюсове. Тавичките са супер, защото пестят много място в началото, минусът ще трябва да правим пикиране по-късно. Индивидуалните саксийки пък ни спестяват тази стъпка и корените не се травмират при преместване. Но пък заемат доста повече място от самото начало. Изборът е въпрос на място и предпочитание. И така, ако сме избрали тавичките, идва моментът за пикирането. Нека видим как става. Първо подготвяме си новите, по-големи саксийки с влажна почва. След това, много внимателно, хващаме едно от нашите растения, но, внимание, винаги за листенцата, никога за крехкото стъбълце. Повдигаме го с малко пръст около коренчетата и сега идва ключовия момент, засаждаме го в новия му дом малко по-дълбоко отпреди, чак до първата двойка листа. Защо? Защото онази част от стъблото, която е под земята, ще пусне допълнителни корени. Това прави растението много по-стабилно и силно. Накрая поливаме лекичко, за да се уплътни почвата и готово.
Растенията ни вече са в собствени саксии, растат силни и здрави. Но преди да ги изпратим в истинския свят, т.е. в градината, трябва да минат през един вид тренировъчен лагер, процес наречен закаляване. Закаляването е от изключителна важност. Растенията, отгледани вътре, са като деца в стъкленица. Не познават прякото слънце, вятъра, промените в температурата, затова ги извеждаме навън постепенно. Първия ден само за час-два, на шарена сянка, след няколко дни увеличаваме на 3-4 часа, може и с малко сутешно слънце. Към седмия ден вече могат да прекарат почти целия ден навън. След около 10 дни на такъв режим, те вече са калени войници, готови за градината. Тази стъпка предотвратява шока и изгарянето. Не я пропускайте. След като разсадът е преминал през закаляването и вече е силен, идва време да помислим и за храната. Все пак, за да растат добре, им трябват хранителни вещества. Да видим какво включва първото им меню. И тук отново имаме избор. Можем да си забъркаме домашна почвена смес или да заложим на готов купен субстрат. Плюсът на домашната смес е, че имаме пълен контрол над съставките. От друга страна, качествените готови субстрати, като тези, които се намират в gardenshop.pro, например, са супер удобни. Те са балансирани, стерилизирани са срещу болести и ни спестяват доста работа. За начинаещи това е може би по-сигурният вариант. Но ако все пак някой иска да си забърка собствена смес, ето една изпитана рецепта. Взимаме 3 равни части. 1/3 добре огнил компост, който дава храна, 1/3 торфен мъх, за да задържа влага и 1/3 перлит или едър пясък, за да направи почвата лека и проветрива. Смесваме добре и получаваме перфектната среда за нашите доматчета. Кога обаче да започнем с торенето? Ами, не веднага. В началото растението си има достатъчно храна от почвата. Първото подхранване се прави около 10 до 14 дни след като разсада е развил първите си истински листа. Не онези първите 2, а следващите. Тогава е време за малко помощ с разреден, балансиран течен тор. И така, минахме през почти всичко. За да сме сигурни обаче, че целият този труд ще се увенчае с успех, трябва да обърнем внимание на двете най-големи и най-често срещани грешки, които почти всеки начинаещ прави. Грешка номер 1. Прекаленото поливане. Това е убиец номер 1 на разсада. Води до нещо наречено сечене. Гъбична болест, която буквално изяжда стъбълцето точно до почвата. И грешка номер 2. Недостатъчно светлина. Вече го споменахме, но е важно да се повтори. Без достатъчно светлина растенията се източват, стават високи, тънки, слаби и просто не могат да се развият правилно. Всичко се свежда до баланс. Влажна, но не мокра почва и много светлина. И ето ни на финала. Минахме през целия път. От избора на семе, през покълването, пикирането, закаляването, чак до първото хранене. Като се следват тези стъпки и се внимава с основните грешки, всеки може да се радва на силни и здрави растения. А това е само подготовката за най-хубавата част – вкусните, домашно отгледани домати. Успех с отглеждането!